Добре заварили, да, дано да ми хареса. Казвам на NTG 2003 и на Мира. Змеядица ме пита дали е хубаво да се мрет. Да. Не знам какво означава да се мрет, но сигурно е хубаво. Как се днес тази жега? Жегата не е толкова голяма днес, малко е по-приятна, така че слава Богу, като че ли позапомня. Какво е за мен политиката? Според мен кариера и горе-долу това, което правя последните 25 години, ако броите затвората. Как беше затвора заедно с Ахмед? Да, опознахме се, разбира се. Те сме лежали заедно, може би половин година или нещо такова, така че имахме време да говорим, да се познаем. Журналистиката в БГ дали е свободна, доколкото е свободен бизнес и политиката. За съжаление, както в другите области, така и там има картели, има монополи. Пожара в партийния дом не знам кой го запали, да, аз бях обвиняем по това дело в 90-та година, но според мен си го запалиха самите БСП тогава. Имаше един период, в който съм се загубил, къде ми откри царя. По времето на Иван Костов, да, от 1997 до 2001, нямах кой знае колко участия, просто той не позволяваше на другите от опозицията да се изявяват, да решат нещо да управлява. И затова не сме се чували толкова. Занимавах се с благотворителност тогава и с неправителствени организации. Разочаровали ли Симеон II? Да, разочароваме. Очаквах много повече от царя. Живял навънка, цар, говори езици, възпитаван като елит и веднъж се окаже, че е доста елементарен. Мнението ми за Атака не е кой знае какво, не смятам, че трябва да се нападат хората и да бъдат критикувани заради етническия си произход. Питат ме защо не съм останал в Щатите, защото никога не съм искал да емигрирам. Смятам, че дължа кариерата и името си на моя народ и на страната. Мнението ми за БСП като партия, смятам, че са вредни за страната. За съжаление, цял живот съм бил антикомунист, сега те първа да ги харесвам е малко късно. Нали, виждам БСП в следващото управление. Не ако успее десницата да се обедини да направи кабинет с ГЕРБ. Всъщност това е големия проблем. Всички разбират, че ако има дясна група в парламента, заедно с ГЕРБ ще управляват. И това плаши и Първанов, и ДПС, и останалите. Какво ми е мнението за Бойко Борисов? Да, мисля, че се опитва да промени нещо и да се справя. Дали е успешен кмет до тук, поред това, което върши Софиянски и предните преди него, мисля, че поне се старае. Така че аз съм склонен да го подкрепя. Сега се обсъжда закон за лобизма. Законът за лобизма би трябвало да регламентира връзките между политиката и специалните интереси. Груповите интереси. Това винаги има лобизъм в политиката, въпросът е да бъде регламентиран, да го виждат избирателите, да знаят кой политик, кого представлява. Жена в политиката, която ми прави впечатление, в интерес на истината, Татяна Дончева е доста добър депутат, подготвен, качествен. Предполагам, че има и други примери, които мога да дам. Вярвам ли в Бог? Да, надявам се, че съм сравнително прилежен православен, макар че, разбира се, не спазвам всичко, което трябва да бъде правено като добър православен християнин. Не знам какво означава да стана ред фен, отговарям на Мира, но ако съм наясно, сигурно, бях чувал за тази страница, за сайта преди да ме поканят, но ако трябва да съм честен, никога не бе влизал.